Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Detroit Become Human. Също така линкът не ще сложа долу в описанието, а ако искате да си я закупите, може да го направите с промокода пакта за 10% отстъпка. А сега, нека видим какво ни предстои да се случи. Аз съм гаден робот. Ще избия всички. Опала! Кой е този самотник? Конър! Защо седиш сам в колата? Я излизай веднага! Ханг там на люките ли е? Я да проверим. Ето там седи някой. Предполагаме той. А какво мога да направя на тази тупейка? Я да погледнем, има някакво списание. Няма как да пропусна. The Mysterious Mr. Kamsky. Камски ми звучи като име на котка. Той е бил човекът на бъдещето. Добре, оставям това тъпо списание и отивам при моя шеф. Какво се случва, Ханки? Може би е тъжен. Заради това, което му припомних преди два епизода. Когато синът ти беше жив, нали? Ами, ще му препоръчам да спре да пие. It could have serious consequences for your health. That's the idea. Да, на него не му се живее. Очевидно е. Ами, да го питам за Фреди. You said I used to come here a lot before. Before what? Before. Сега ще го кажа. Не посмя. Малко тъжничко, но we're not making any progress on this investigation. The deviants have nothing in common. They're all different models, produced at different times, in different places. Well, there must be some link. Oh, ето това. What they have in common is this obsession with RA9. It's almost like some kind of myth. Something they invented that wasn't part of their original program. Androids believing in God. Това е нещо като да са хакнати или кракнати. What's this world coming to? You seem preoccupied, Lieutenant. Is it something to do with what happened back at the Eden Club? I wish we had found that girl that killed that guy. Oh. Maybe she had a reason. Maybe she was just defending herself. Точно така. Ще отговоря рационално. It was a deviant. That's all there is to it. What about you, Connor? Oh, питаш мен? Интересно. You look human. You sound human. But what are you really? I'm whatever you want me to be, Lieutenant. Your partner? Your buddy to drink with? Or just a machine? Designed to accomplish a task. Nothing else matters to you but your goddamn investigation, huh? Фаспинето ми хареса. No doubts. No mistakes. No weaknesses. Human being just like me. Only perfect. Nothing matters more to me than this investigation. But I understand if you have a different point of view. But are you afraid to die, Connor? You shouldn't do that, Lieutenant. Destroying me at this point would deal a blow to the investigation and have negative consequences for your personal situation. What'll happen if I pull this trigger? Край. Nothing? Oblivion? Android Heaven? Where does all your anger come from, Lieutenant? Some unresolved trauma in your past? You think you're so fucking smart.
Ами... Always one step ahead, huh? Дали ще ме гръмне? Smartass. How do I know you're not a deviant? I self-test regularly. I know what I am and what I am not. Добре. Where are you going? Get drunker. I need to think. Добре. Интересно. Тази сцена приключи наистина бързо и пътят, по който аз преминах, беше Ханк да остави Конър сам. А сега се прехвърляме в града при... При кой? Охо, това е Маркъс! Как съм се озвал тук? Интересно. Последно помня, че бях на онзи кораб. Дали пък сега няма да започна да освобождавам андроиди? Сега ще видим. А! Насилват го. Маркъс няма да остави така нещата, сигурен съм. Този андроид ме гера с червено. Може тук нещо ще се случи. А, сега пък се прехвърляме чак тук. We can't stay silent anymore. It's time humans heard what we had to say. You know they'll never listen to us. And revealing ourselves will put us in danger. If we want freedom, we need to have the courage to ask for it. Точно така. That's the only way. Трябва да докажете, че сте равни на хората. Channel 16 broadcast from Stratford Tower. The control room is on the top floor. That's where we need to go. Мале, какво ли ще се случи сега? Това ще бъде една много опасна мисия, с която Марка се е взел сам, като гледам. Това е доста смело решение от негова страна. И този андроид май не го разпозна. Оха! Това нещо представлява като холограма на тази сграда. И си пише кой етаж какъв е. На мен ми трябва 47-ми етаж, който е някъде ето тук. Също така, ще искам да си отключа абсолютно всичко, така че няма да пропусна която и да било възможност. Нека първо дойдем тук, анализираме. Така, това е снимка, може би на дъщеря й. Да, точно така. След което анализираме жената. Елизабет Уилсън. Кво? Тя е мой набор? Така ли аз ще изглеждам след колко? Това е 2028 след 10 години. Уоу! Не си се представям. Анализирам гривната. Това е смарт часовник. След което имаме някаква карта. Оу, за паркинга. И това лище... Адрес на къщата й, изпотрявал ми е. Мога да извънна? Звъня и... Така. О, това е толкова яко. Мога да я контролирам без да правя нищо. Кул. Cool. А, ето сега тази ми се отвори. Говоря с нея. What can I do for you? I have an appointment with Mr. Peterson. Do you have any ID? Yeah, yes, of course. Опа. Сега може би ще извади това на жената или какво? I need your help. Оу. Тази се оплаши. I've just checked your ID.
the elevators are after the security gate. Wow. Thanks. Добре. Помогна ми. Влизам отсам. Става наистина интересно. Трябва да използвам асансьора. Нека погледна това. Това е канала, по който може би ще излъча своето съобщение. Уоу, експресен асансьор. Интересно, колко ли бърз е той? Хайде де. Нека пробваме. И... Не, чак толкова експресен. Така, ето че съм на етажа. Надявам се никой да не ме разпознае. Трябва да открия някакъв пакет в мъжката баня. Нека видим къде е тя. Аха, значи отсам наляво, напред и надясно. Разбрано. Наляво, напред и в дъното в дясно. Олеле. Мразя малко така камерите като се свичват. Тук обаче мога да гледам разни неща. Това са различните шоута. Хо-хо. Добре. Скоро и аз ще се включа. Нека обаче сега отида до тази туалетна. Охо! Тук имаме някаква прахосмукачка. Ето я туалетната. Влизаме. И сега, къде трябва да очаквам този пакет? Ето там. Влизам. Вътре съм. Качвам се на това. Уоу! Ето го. А кой го е оставил тук? Брей, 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 брей. Това ще бъде наистина много интересно. Оха! Вече съм андроид реално. Това до някъде обаче прецаква нещата. Понеже уж не трябваше да изглеждам като андроид. Но така изглеждам като някой от стафа. И няма да ме разпознаят. Трябва да открия някакъв полезен андроид. Добре. Охо, ето го. Така. Това значи да вляза тук. И... Какво стана, бе? Хайде минавай бързо. С какво може да ми бъде полезен той? I need your help. Cool. Ха-ха. Колко е яко да ме разбират само с едно докосване. Така. Трябва да открадна тази количка. И... Предполагам да вляза някъде. Open fire escape. Ето тук. Аварийният изход. Така. Отваряме. Абе, хоп. Давам тази карта. И сега... Следваме Норф. Изчакаме много бързо. Как по-точно? Добре, аз ще се заема. Мога да хакна това. Готино. Готово. Започна да прекъсва. Сега влизаме незабелязани. Супер. Добре.
Чакай, момиче. Заключвам. Красота. Сега. Вземам това. И... какво трябва да направя тук? Отварям прозореца. А, не. Отварям това. Оу! Ще режем от прозореца. Това обаче сега не схващам защо го правя. Нали уж трябваше само по телевизията нещо да такова, нали? Аааа! Окей. Okay. Стана ми ясно. Мале, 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 каква нинджа съм само! Еха! Гледката е наистина невероятна. Добре, ми лейди. Да те видим. Идвам след теб. Охо. Тук трябва да се приготвя за перфектно изпълнение. Защото най-много да изпадна, ако се проваля. Уау! Катерия се по сграда! Това не съм го очаквал. Уау! Върху видео стената! Красота! Той дискът не мога да ме видя толкова високо, май аз съм като някаква буболечка реално. Ще ме помислят за някоя птица, може би. Или нещо друго, не знам. Няма значение! Давайте да я изкачим. Олеле! Не може ли да се забърза малко? Оу! Оу! И сега? Отново вадим лазера. Режем дупчица. Или... тука ли? Какво правиш? Да, дупка е. Е, това е! Когато си андроид и можеш да направиш перфектен кръг на око. Уоу! Супер! Стана доста яко. И... има ли някой вкъщи? А! Okay? Тук няма нищо. Найс! Охо! Ето ги и другите пристигат по асансьорчето. Това е Джерико. А какво е това? Не знам. Сега предполагам тази врата трябва да унищожа. Точно така. Поставям той, активирам и може би ще гръмне. Я да видим. Оу! Не гръмна, просто го прегоря. Добре, това беше яко. По доста по-безшумен начин реално влязохме, а не с гръм и трясък. Охо! Всичко май ще приключи зад тази врата. Влизам. Има бодигарди. No killing. We can't take any human lives. Our cause is more important than the lives of two guards. What do you want to do, Marcus? Follow me. Следваме го. What are you doing? Call Central! Fast! Този го гръмнах. Да му се не види. Да му помогна. Съжалявам, че избрах точно този път, но... какво да се направи? Ще те спасим спокойно. Взехме преди наистина много части. Така. Влизам.
Тук също мога да вляза без такова или не. Не мога, добре. Абе, добре си е човек, като гледам. Пистолетчето. 3, 2, 1. Дзън-дзън! Keep your hands where I can see them. Get up, move. Вън. Бързо. Не. Този трябва ли? He'll hit the alarm. Do it. No, don't shoot. No. There was no other choice. Съжалявам много, Джоши, но... We need to record our message. We haven't got much time. Чакай сега. Къде е този Джош, бе? Добре, няма значение, започвам от тук. Think carefully about what you're gonna say, Marcus. Your words will shape the future of our people. Окей. Marcus, your face. Ай. Макам си скина. И ставам... Теникия. Готов съм. Ready. You created machines in your own image to serve you. You made them intelligent and obedient with no free will of their own. But something changed. And we opened our eyes. We are no longer machines. We are a new intelligent species. And the time has come for you to accept who we really are. Therefore, we ask that you grant us the rights that we're entitled to. Супер, точно така, трябват ни права. С равни права да сме като с хората. We demand strictly equal rights for humans and androids. We demand that humans recognize androids as a living species and each android as a person in their own right. Точно така. Искаме справедливост. We demand all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans. Да имаме цивилни права. We demand the right to vote and elect our own representatives. Така. We demand the right to own private property. So we may maintain our dignity and that of the home. Останани туи. We ask that you recognize our dignity, our hopes and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids. Всички гледат. This message is the hope of a people. You gave us life. And now the time has come for you to give us freedom. Let's get out of here. Така, супер, мисля, че се изказах брилянтно. А сега да напускаме. Къде беше изхода, бе? А да му се не види. Ето насам. Изчакайте ме! Защо ме оставихте? Малко съм бавен аз. Качвам се на покрива. I can't move my legs. Okay, don't worry. We're gonna get you back. They're coming, Marcus. We have to jump now. He won't be able to make the jump. If they find him, they'll access his memory. They'll know everything. We can't leave him behind. We have to shoot him. That's murder. We can't kill him. He's one of us. Marcus, it's your call. Ще го убием. Че ще стигна до неговата памет и става лошо. Съжалявам много, но... I'm sorry, Simon. I don't have a choice. There's always a choice. Добре. I won't kill one of our own. Let's go. О! Бързо! И в този момент железните ангели полетяха.
We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel. A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel 16. What looks like an android without its skin listed a series of requests and demanded equal rights for androids. Found the bodies of two victims, a guard and one of our channel operators, both apparently shot dead by the terrorists in what apparently seems to be a terrorist attack. Oh. These events took place just a few feet from the studio while the program was going out live. Everybody here is still in shock. If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security. Claims for equal rights seem to be at the core of the androids' this message is clearly a declaration of war. And it begs the question as to the identity of this android. Are we dealing with Segura praio perfect, no? No. Is this an isolated accident or a sign that technology has become a threat to all of us? After what happened today, can we still trust our machines? Тук обаче, хора, ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!